В късния следобед днес в окръжен съд Хасково се гледа делото по жалба на 24-годишния Христо Митев, който бе осъден на 15 дни арест от районен съд Димитровград за нападението над ветеринарния лекар Димо Йотов. Ромът, който обжалва присъдата, пристигна в сградата на Темида с цялата си рода. Майка му заяви, че е невинен. Пуснал си кучето, отиде до парка или къде беше кучето, да, и го ритна моя син, защото кучето видя да го хапи, моя син се оплаши. Той идва, нека да каже с хубаво. Човек ли, как се казваш ли, куче ли си, котка ли си там? Защо риташ кучето? А той бяга да се бие, налита се към сина ми да се бие. Много ясно, че като налита върху мен и аз ще удря. Мария Атанасова обвини лекаря в лъжа. Той значи може да удри, пък ние не може да удрим. Защо като сме роми ли? Ние не сме роми. Всичко в България едно живеем. И ние сме българи. Да ни забравят, защото ние сме повече от българите. Ромите сме повече от българите. И няма смисъл да лъжи. В съда бе и доктор Йотов, също придружен от близки роднини. Той показа 7-те шева на главата си. Видими за всички бяха и оттоците от побоя по лицето му. Мъжът категорично отхвърли обвиненията на семейството, че първи е посегнал на бой. Аз попитах защо ритате кучето. Аз бях с кафе и с цигара, аз бях пред работното място. Той посегна с юмрук в лицето и тогава вече стана боя. Първоначалния и умручния, след което те избягаха и после той се върна с металната тръба да търси саморазправа. Той къде ви удари? Значи 2 удара в главата, в рамото имам синини и отзад в гърба, в областта на левия бъбрек. Това са ударите, които усещам и които помня. Обидно ли ви е? Да, обидно ми е. Обидно ми е, както би било обидно на всеки гражданин, независимо дали е ветеринарен лекар, то си е обидно да те нападнат в центъра на града. Заради забележка. Не ми се е случило. Не съм имал такива проблеми. Делото започна с 2 часа закъснение. То се гледа от 3-членен съдебен състав с председател Филип Филипов. Магистратите отмениха решението на районния съд в Димитровград и го върнаха за разглеждане на същото място от друг състав.